Каква живопис споделяте в тази изложба в художествена галерия Елена Карамихайлова? Ами първо, изложбата съм я нарекла от тук, от там. Но не значи, че е от тук, от там, а значи, че е от тук, от България и от чужбина, където съм била. Съм рисувала пейзажи, натюрморти, различни медии съм използвала. И затова, така да нарекох, от тук, от там, значи от различни места, откъдето аз съм била в чужбина. Знаем от биографията ви, че сте посещали много локации в Африка, в Азия и в Европа. По различен начин ли провокират тези различни континенти и различни географски културни пространства? Културните пространства са много различни. 8 години работих в Ирак и в Кувейт. Аз съм строителен инженер по професия и строих голямата магистрала на Ирак. Бях старши инженер по материалите на 1500 км магистрала. Това беше едно отваряне на моите очи към света, защото едно е да знаеш за висящите градини на Семирамида, друго е да видиш действителността, която няма нищо общо с тази романтика. Ние бяхме по времето на войната между Иран и Ирак, но Багдад е изключителен град. Багдад е града с един от най-многото паметници в света, може да се каже. В Багдад във всеки месец, макар и война, идваше Комеди Франсе, дойде Шекспировия театър, дойде Циганския театър на Русия, дойде и балета Киров. Така че културният живот навсякъде, няма значение дали си арабин, дали си мюсюлманин, дали си българин и така нататък, културният живот и по време на война си течеше. Сега сме във война с коронавируса, много различни мерки виждаме по света и в България. Как продължава обаче да се осъществява комуникацията през изкуство в тези условия? Имам по-пряко наблюдение в Англия. Хората там имат различно отношение по въпроса с пандемията. Те държат на своята свобода, може да се каже, и затова вакцинирането протича при много по-добър и скоростен начин. Между другото, там имаше по-големи ограничения, защото не можеш от един квартал в друг квартал на Лондон да излезеш, без да имаш бележка от работодателя си. Така че ограниченията и там са много големи, но хората като че ли са по-дисциплинирани. За да стигнеш да излагаш в някоя галерия, първото трябва доста добре да направиш проучване, защото галериите там не предлагат сбор от най-различни жанрове или тематики. Те са обикновенно насочени или contemporary, които е съвременно, или кубизъм, дали ще бъде абстрактно, но галерията, която е абстрактна, излага само абстрактно. Това се случва и когато имаме плурализъм на ниво различни културни институти, когато има много галерии. Да. В центъра на Лондон има 600 галерии. Поне това, докъдето аз съм приброила. Но когато търсиш изява, трябва да намериш галерия, която излага това, което ти правиш. Ако отидеш в галерия, която излага само абстрактно или наив, а ти отиваш с пейзаж, няма да те приемат 100%, така че по-добре не си правете труда. Аз имах късмет, кандидатствах в една от галериите и в първата галерия, която кандидатствах, Brick Lane Gallery, която е в центъра на Лондон, ме одобриха за изложба в поражение на 2 седмици. Те самите и подбират художниците. Не беше самостоятелна изложба, беше сбор от 4-5 художника. Имаше изпратени картини даже от Африка, които бяха на смъкнато платно и залепени на стената, но това не пречеше да бъдат продадени. И няма как да не попитам защо един човек на точните науки, който идва от сектора строителство, се обръща към изящното изкуство, към визуалните изкуства. Ами аз, може да се каже, че цял живот имам някакъв интерес към изкуството и познание към изкуството. Опитвах се да рисувам като малка, но имах един много добър приятел, Антоний Христов се казваше. Той почина тая година от COVID. Той просто имаше тая дарба, дадена му, дет се казва, отгоре. Прав ходеше под масата, когато с няколко штриха виждаш как той е направил баба му, като плете. И аз нямах самочувствие, като гледам той колко бързо нахвърля нещата, така че не се отдадох на моите желания за рисуване, защото смятах, че не ставам. Но бях добра по математика. Завърших първа гимназия, влязох с 6 от
изпита по математика в ИСИТО, на времето така се казваше, и исках да следвам история, археология, но в нашата социалистическа действителност не можеш да излезеш така в чужбина. И в последния момент разбрах, че ако завърша пътно строителство, дипломата ми е международна. И повече не мислих, кандидатствах, влязох и завърших, и 3 години след това заминах да работя по чужбина. Сега също под една или друга форма се занимавате с прокарване на пътища от галерията към индивидуалните съзнания на посетителите. И тук каква е мисията? Това аз не мога да кажа, нали. Аз знам къде ме отвежда мене. Това ми дава стимул да рисувам и повече и повече, защото една изложба, тя е като влизане на нова кръв в съзнанието и в тялото, в желанията, в проектите, в начина, в който човек се изявява, и връзките, контактите с колеги и с еднакво мислещи.